Здравейте! Измина точно една седмица, откакто беше операцията ми в Турция. Миналия понеделник беше самата операция, а днес вече съм в България. Аз още в събота се прибрах в България и дори днес е първият работен ден, в който аз ще отида в офиса. Позволено е да се работи, стига да не вършиш тежък физически труд. Аз съм счетоводител и не извършвам физически труд, въпреки че не трябва да се напрягаш и психически. Но много съм щастлива, че вече възвръщам ежедневната си рутина. Вчера не съм снимала видео поради причината, че исках малко да се почина, да се оправя багажа, да се подготвя за работа и ще кача просто снимка. Оттока ми не беше голям, синините още бяха на лице и даже така като гледам вчера и днес нямам кой знае каква разлика. За синините ми казаха преди да ме изпратят за България, че мога да се мажа с кремарника, който го има в Турция, но такъв има и в България, нали? Аз честно казвам не съм си взела за сега, но днес мисля да си взема, тъй като е по-добре да изчезнат напълно, макар че ще продължавам да хода с лепенки. Лепенките са тези, които ми се ложиха след като ми махнаха самата лонгета. Казаха, че 3 дни не трябва да ги свалям и чак като мине третия ден трябва да ги сваля, мога да се къпя и разбира се след това да се облепям в продължение на 24 дни до 1 месец. Зависи от това какво е общото ми състояние. Този ретейнер също трябва да го нося постоянно в продължение на 24 дни, без да го свалям ден и нощ, а след това в продължение на още 2 месеца да спя просто с него. Честно казано, вече свикнах и не е толкова неприятно. Да, понякога тръгва да се изхлузва, което малко ме е страх, ако съм в движение, да не падне. И ако съм навън, няма да имам бърза възможност да го стерилизирам. Това е като цяло. Тук съм подготвила да ви покажа и една част от лекарствата. Продължавам да пия антибиотик ципрофлуксацин 750